Когато чуете гръмотевица или приближаваща се буря, навярно за едно от нещата, което се сещате, е дали сте изключили компютъра си и ако не сте, просто се надявате проблемът да изгоряла мрежова карта. Решение има и то е в това вашият интернет доставчик да е изградил своята мрежа под земята. Има и още по-добро решение, една от най-новите технологии на така наречената PON мрежа, където трансфера се извършва не по познатите кабели, а посредством оптика, при това стигаща до крайният клиент. Първата фирма у нас, инвестираща в подобна мрежа, е SpectrumNet, водеща интернет и телекомуникационна компания в България. От фирмата определят решението си за изграждане на мрежата като трудно, но според тях това е бъдещето. Тъй като технологията, която PON ползва практически е оптика до вкъщи, а това е нещо, което ще издържи следващите поне 20-30 години, като технология за достъп до домовете на хората. Всякакви медни кабели, вариации, безжични връзки, да, ще ги има, но те ще изостанат в времето спрямо възможностите, които една оптика до вкъщи и PON дава. Процесът няма да е лесен. Много добре знаем, че това изисква много ресурси, много работа, много гъвкавост и също така упоритост. Но сме твърдо решени и считаме, че не само, че не сме сбъркали при избора, а и сме изпреварили всички останали, като сме го направили. Тъй като PON е нов не само за България, към датата, когато ние решихме да започнем да го разработваме, той беше нов за Европа. Към днешна дата вече има, и други правещи PON, но тогава бяхме практически първите. От чисто потребителска гледна точка, това, което е важно да се знае, че технологията PON представлява оптично влакно, което стига от доставчика до клиента, влиза в дома на клиента, без между тях да има междинни технически центрове и електрически устройства. Оптиката е много по-надежна среда от медните кабели, позволява много по-високи скорости с много по-добро качество. В най-общи линии това е основното предимство от чисто технологична гледна точка. Характерно за оптичната мрежа по системата PON е лесното й управление и контрол до самото устройство на клиента, което дава възможност за бърза реакция от страна на центъра за услуги, работещ 24 часа в денонощието. Нещо повече. Оптиката и трансфера на отделните услуги, интернет, телевизия и телефон не се влияят помежду си. Други предимства са, че оптиката е доста по-сигурна медия. Тоест, включването, неоторизираното включване към оптиката е трудно, послушването на оптиката е трудно, което не е без значение, когато говорим примерно за телефонни разговори, които минават през нея. Позволява да се гарантира качество на всички услуги, които минават през тази медия. Това са телевизия, телефон, интернет, като те са независими една от друга. За потребителите от години, когато интернет се появи у нас, основният въпрос винаги е бил скоростта. В този смисъл SpectrumNet са категорични, че PON мрежата няма конкуренция. Особеност на системата е в това, че заработва автоматично, когато включиш към нея своят компютър. От една страна те дават възможност човек да ползва услугата така, както си купи компютър от магазина. Т.е. той го взима, включва го и нещата работят. Той не помни MAC адреси, не ги съобщава на доставчика, както е при част от конкуренцията. В същото време не ползва юзернейми. Не ги съобщава на доставчика по никакъв начин. По никакъв начин не ги настройва. Ако си смени операционната система или компютъра, просто ги сменя, включва и работи без никакви проблеми и нищо свързано с това. Значи PON мрежата е чиста WAN мрежа с изключително висока скорост. Така, например, имаме цял гигабит, който ходи до всеки клиент, което е немалко. Това е full duplex на всичкото отгоре. Това позволява напълно пълноценно да използвате канала си, което е непостижимо при нормалните технологии за тази цена, примерно. Висока скорост, никакви проблеми при лошо време, PON мрежата предлага сигурност и пренос на данни, които са криптирани. Дава огромно предимство, защото по средата няма никакви устройства. Вие не можете да се включите към някои от тези устройства и да бъдете man in the middle, т.е. да подслушате клиентския трафик. Просто няма такива устройства. Не може да слушате кабела. Няма как. Няма индукция. То е оптика. Определена като система на бъдещето, оптичната мрежа, освен високият си трансфер, предлага цифрова телевизия и телефон по един по-различен начин. В средата няма никакви активни устройства. Нищо, което да работи с ток, нищо, което да се влияе от пренапрежение, гръмотевици или разни други истории. Или неплащане на сметките на ток, примерно. Каквото и да говорят професионалистите, в крайна сметка гаранция за качеството е мнението на самите потребители. Видял съм цялото развитие на технологията и смело мога да твърдя, че
PON е нещо, което много по-добро и от LAN интернет, от dial-up, от всичко, което съм видял до сега. Дори съм убеден, че следващите 15 години едва ли ще има нещо по-добро. Водени от амбицията да изградят мрежа с бъдеще и услуга, предлагаща надежност, постоянна връзка на базата на оптично влакно до всеки клиент, от фирмата признават, че мрежата им се разраства, но сравнително бавно. Тази услуга се предлага в София, в кварталите Борово, Овча купел 2, Младост 1А, Мусагеница, Гевгелийски, Света Троица, Илинден, Суха река, Дианабад, Хладилника, Хаджи Димитър и Надежда. Във Варна тя функционира в квартал Чайка и Кайсиева градина, а в Бургас в кварталите Зорница, Изгрев и Славейков. Ако сте човек загрижен за природата, то трябва да знаете, че оптичната мрежа PON е енергоспестяваща и не замърсява околната среда. Полагат се по-малко кабели, а поддръжката им изисква по-малко пътуващи екипи, което води до облегчаване на трафика и замърсяването на въздуха. И отделените вредни емисии.